Правите ли още? Тази вечер... Което не се чу. Чакай да гледам. Какво става? Не мога. Какво става, брат? Да ме направиш да изглеждам слабичен. Да, добре. Та на къде сме днес? Отиваме на Варна. Не харесваме Варна. Какво ще правим там? Ще работиме, какво да правим? Ще се черпим. Ще покажем целия екип. Вчера тъмън се измих колата. И се возим. И изведнъж, брат, чул само туп. И я гледай. Само виж, центровка. Викам, айде ще подготвя, нали? Малко да я поизмиеме, малко да... Горе-долу да е в някакъв вид. Няма, брат, че и тя Маргарет тръгва да ме целува и това само клоп и аз, маменцето. Тя вика, аз се оплаших. И това е, човек, то вече не знаеш какво се пазиш. Е, това ли да разпочва? Да, това е единия. Гледай се, какво ще направим. Да си мисля, че... Ще да намалят. О, бак. Искаш да сложи на Waze, че има полицай. Чай само тук да приберем и тия работи. О, авария, както винаги, когато не трябва. Случва се е най-добрите. Да, на мен за нещо много често да ми се случва. Да, сложим нещо отгоре, все едно изтискам. Мога са тази камера. Не, тая не е момент. Брат, това е култово, няма така простите. Какво прави в обед? Не знам. Седиме и чакаме да дойде спасителния отряд на Маргарет, ми чисти късмет. Хората си мислят, че съм проститутка. И сте спряли при мене. Няма такава простития, често така. Няма такава простития. Че има съдържание. Че има, да, брат, чакай, искам да покажа нещо. Само да отбегежа, пътуваме само от 1 час. Искаш. Какво стана? Какво става? Спасителният отряд дойде. Аудито изчезва, взимаме марката. О, чудо, брат, няма спасяване. Какво става сега? Чакай, че аз не съм свикнал, човек. Те, защото са в колелата. Пак тя това е работа. Аз съм от Велинград, знам, че там ми беше много трудно да достигам до каквато и да било информация. Аз викам до година. С тия 130 хиляди лева бер минимум, брат. Никой път. Чакай, това е само първата година. Инстаграм страницата ми, където се излъчва на живо. Тук е много напрежонка. Аз какво направя, че пътя е затворен в Търново? Абе, брат, пак ти Търново. Много гаден град. И Търново не го харесваме. Тук сега наляво. По Баер. По Баер. То не може. Абе, ти мани какво пишеш? Аз накрая ще си пусна. По-леко. Ето, нека се пуска човек, аз какво му преча. О май гад! Вау! Добър ден. Ще може две нормални кафенца. И една кочка зирота сега. За сладост. Може там две торти, брат, ма колата трябва да е зира. А къде отивам сега? Макдоналд. И що там? Там скъпо, брат. Това е храна за богати хора. Мамка му, ще стана беден. Ужас. И то вече едно меню ти е 50 кинта, човек. Майко. Тегешките паражоги ми излизат по-евтини. Да, това. Сега ще видим какво предлага Макдоналдс. кухнята. Та, It's милиони едно. И едно. И едно. В момента сме
Макдоналдс, брат, ще хапваме. Кой град? Велико Търново. Не го харесвам. Допреди малко лъжиш. Не го харесвам. Велико Търново просто не го харесвам. Чиз делукс. Два пъти чикън нагетси. Пак нагетси. Криспи чиз делукса с телешко или с телешко да бъде? Това е телешко, а? Телешко. Телешко. Справям, брат. Чува се, защо тия диванчета са толкова малко, като ти да ти дадат Макдоналдс някакви шопари. I'm Peppa Pig. Си по-големичък от мене, пак събираш, ма. Добре. Ти от аз като седнах и клекна. Ще хапнем малко. Сега аз трябва да повторя това, което ти казах. Не му работи духалката, не му работи това за сапунчето. Ама нищо, те бактериите калява. Кое какво е сега? Тя са нашите делукса, тези къде е са... чикен? Това. Не, брат, това са нагети. Чао, ти направя скандал. Много са добри. Много вкусно. Не е супер. За тия пари толкова. Брат, 70 лева. Едно време за 30 лева, ти казвам, за 30 лева идваш и се наедеш като пич. И не трябва да ставаш 200 кила и не го мисли, брат. Умираш от диабет, от холестерол. Затова почваш да ядеш райграс и риба. Ще по-здравословно. Да. И истински пажур. Да, брат. А не тия дете сега ги правят от някакви насекоми, брат. Макар че то пак кой знае какво аз, брат. Да, много. Много. Записах се в курса на Виктория Капитонова. Убивай. Защото той нали е там някакви социални мрежи и работи и на мен ми е интересно, аз като има някакъв курс се записвам. Влизам в телеграм групата 74 жени, брат, и аз. И знаеш как се казва групата? Огнени котета, брат. О, майка, писе! И мен ми е неудобно да пиша вътре. Защото вътре 70 жени и аз... It's Милен. Не, аз съм... Гатито, it's Милен Гатито. Знаеш как съм се писал в телеграм? СГС. И една чаша на едно кафе, брат. То ми е неудобно, разбираш? И те като зададат някакъв въпрос, аз мога да им отговоря, разбираш? Обаче ми е неудобно. Си мисля, там феминизма, брат, е на друго ниво. Давай, ти можеш, принцеса, кралица. Чудо е. Ана! Ба, ти не са спря или с малки деца, или с лелички. Не, е верно. Няма такова. Ей, сега тия спортни автомобили, какво правят? Виж, ще изпреварваме. В тази кола има бебе между другото. Чакай, че тук е някакъв ми е затиснал, много сме бързи. Явка, болен съм. От кога си болен? Не знам. Тук е много гадно. Не харесваме вар. Най-накрая след... Да, брат, 9 дена подскъбили. Пристигне. Ще се намериме? Ти с тия модерни работи, бе. Абе, ясно. Ге. Така. Явка, намерихме ти ключа. Сега трябва да ти намерим и апартамент. Бах ти модерната работа. Едва ли е тук? Не. Европейска работа. Сега видим на кой етаж. Щом сме тук, къде поне вземем малко багаж? Явка, аз това не знам как се работи. Абе, дръж там бутай, върти то. Чай снима се. само. Това какво прави? Мести. Това зумва. О, гъбах тякото. Сега на аргументито. Така, по-ще пафим. Това, другото. Много ми е запушил с Явка, с това как се работи. Това вижда ли? Ако си обърнеш към ръцете, по-лесно. А? Много ги разбирам аз. И сега как го обърна?
Е това. Баявка, много ги разбирам, брат. Всичко ли си взех? Да, ти помогна догоре, айде, че ми е интересно. Маги! Пази колата, ако някой дойде, викай. Явка, аз вече съм блогър. Той да ти помогна. Дай влизи. Отиваме на гост. Чакай бе, той човек е направил асансьор, май. На кой етаж си? Не знам, има 14. Те си, дай да ти помогнеш. Чакай. Видим какво става сега. Апартамент, какво? На 5-я етаж трябва да има. Не знам, 14 или 4. Номер 10. Генгстър. Чакай, че той е това такова. Окей. Измериха 57 санта. Това с химията е 40, чакай. Това с химията е А ръката да ти каже ли колко? What? Bro, what are you talking about, man? Ба, това Макдоналдс направо му обичам. Много киселин. Макдоналдс не го харесва. Апартамент 10. Явка ти си тук. Дай видим какво съм ти резервирал. Аз ще снимам някакви работи от... Мамо, хубаво ти апартаментчето, брат, ти от... Я гледай, това е всеки дневен. Някакви ти работи ги оставяме тук. Да, бе, баня туалетната, какво ще правим? Ревю. То верно го отидам. Да, бе, супер си. Добре, брат, аз си отивам. Аз ще снимам от нашия с телефончето някакви работи. Хората на вода, брат, прави какво ти иска снима някакви работи, ще го качваме. Къде е магазина, сега трябва да го потърсиме. Ще си пообиколим, накрая ще пуснем жената да пообикаля магазините. Ето го. Мамко, това беше бързо. Намерих. Работиме. Къде сме в момента? Phone Exchange. С аксесуарите, че да го хората. Явка, как е да работиш с мен? Доста интересно. Най-вече ще си разбираш от работата в Phone Exchange. Долу ще си разбирам от работата. Какво предлага Phone Exchange? Да влезат в профила на Phone Exchange и да видят. Добре. Само готини работи. Линк в описанието. Да, що не, смисъл има кодове, има работа. Всеки, който иска. Така или иначе работи с тях, що да не... Какво предлагат? Всеки работи. Ще направим рекламки, който е във Варна, може да дойде и да гледа батко ми по телевизора. Ма то в крайна сметка, човек, няма нищо лошо. Това да си ходиш по кръчмите си е хубаво нещо. В крайна сметка, в края на този живот, какво ни остава, брат? Една обувь и едни пари. Чакай, ни свършихме малко работа, то мина време сега. сега. Малко буквално. Ако не беше ти, човек, това ще да го правя сигурно 3 часа. Ние го направихме за колко? За час. За час. Събойчето, нали? Събойчето. Нямах никаква представа. И аз си мислех, че Милен ще ми предлага брак. И слушай, какво става? И аз съм я вързал очите. И цялото кола вътре в някакви GoPro-та, брат. И стигаме до студиото и там всичките видеографи, монтажисти, магиосници, брат, седят и правят чакай, нещо да вгласат долу камерите. И аз такъв, няма какво да правя, брат. Тръгвам да клякам, разбираш. Да се прави, тя вика, не, вика, моля ти се, не. Една ще може ли? Извинявай. Една веган шоколадова тортичка. И те седат. И нали викат ме и мене за интервю. Маргарет къв човек. Добър човек. Ма вика, потка, вика, много добър човек. Вие как се запознахте? Ми случайно през едни приятели. Ама какво почувства? Нищо. Да, аз буквално така им отговарям, защото това е с фактите, бре. Милен първоначално е мислил, че аз съм адски надута. Аз откакто те знам, аз имам също мнение. Аз те познавам сигурно над 10 години. И то ни запознава Пламен. Не знам да си го спомняш. Пламен? Матеев. Да. И тогава дружиш с този, с Иван. Който е Иван?
Да не встане проблем. А чай да ти кажа, в това предаване седях 10 часа. 10 часа, брат, гледах сериали. И накрая една баба дойде и ми се скара. Вика, що не ядете от сандвичите? Викам, какви сандвичи? Защото там имаше някаква вендинг машина. И аз да си купувам бейкрол, солети, нещо за меза, разбираш. И тя извади 3 хладилни такива кутии, брат. Вика, взимайте, вика, тия сандвичи. Вика, никой не ги реже, трябва да ги свърли. Викам, за вкъщи може ли да си взема? Тя вика, взимай, вика, защото ще трябва да ги свърли. О, сигурно 10 сандвичи изядох, брат. Аз се запознах с Цанов. Много случайно. И знаеш какво става? Ние търсихме си квартира в София. И се оказа, че сме в сградата, където е студиото на Цанов. И Цанов такъв излиза. Ма той е един огромен човек. Той е 2 метра мъж. огромен. 2 на 2, както го поглед. Огромен, брат. И тъмън правеше видеото за мотористите. И аз, нали, отивам, викам, здрасти, нали, поздравихме се, викам... Че мотористите не са донори. Да. И аз много се скефих, нали, поздравихме се, ръкостиснахме се, викам, много се кефа на нещата, които правиш. Е така, просто... Е така, брат. И тръгва, нали, мерси, и тръгва. И само по едно време влиза и вика, хей, брат, вика, можеш ли да дойдеш да снимаш едно клипче? И аз само фърлям всичко, викам, дала. Много ясно. Той ми фърли чанти, телефони, всичко. Той брокера беше, аз викам, чакай, стой малко, че имаме една работа, бизнес. Излиза, той ми даде е така телефона. Вика, снимай. И той въртя така с мотор. И аз викам, чакай, така се направя отгоре, отдолу и вкара кадри. Отиваме да пушим на наргиле. Значи, гласим всичко. Не да кажеш, ще излагаш наргилета. Не го харесвам. Къде са най-добрите наргилета? Не са във Варна. Та, за OnlyFans-овете. Не, какъв OnlyFans? Не, трябва да върша за OnlyFans. Добре, какво? Аз ти бях пратил, че ми бях писали глоба за неправилно паркиране. Там на една спирка бях спрял. Да. Аз го направих с цялото съзнание, че може да ме глобат. Писал там 50 ля или колко ми писал. Хубаво. Обаче, аз не спорих, защото не очаквах да ми се размине. Защото не искам на някой друг утре, като сгази някоя баба, брат, да му се размине. Правилно. И имаме едно чувство за безнаказаност тук, което много не ми харесва. Ония брат кара варела си от 2009-та, 1999-та. BTV новините, къде сте? Телепортира си консервата, брат. Ма чакай, бе, пич. И той си с филкат, викаш ти кацарна. Ма какво очакваш да стане? Аз не искам да му се размина. Правилно. Така че тия, където викат, ма баш на мене или баш с мене ли ще оправите държавата. Ми да, бе, брат. Защото утре като те спрат, ти ще сложиш колана, няма да говориш по телефона, ще си пуснеш фаровете. Патрулките са нередовни, се очаква ние да сме редовни. Идват и ми правят проблем, че съм спрял в насрещното, нали, както къщата ми е, да кажем, от лявата страна, съм спрял пред нас, понеже да не пречи на купчината, да не си обръщам колата, съм спрял пред нас. И ми пишат фиш пред нас. Същите тия хора, абсолютно същите тия хора ги виждам след 15 минути на магазина, как се спрели в насрещното и се качили колата на бордюра отгоре. Добре. Значи вие сте хората, които трябва да представлявате закона. Ама не трябва ли вие да го спазвате? Това е дупка в системата. И това като е дупка в системата, това е техен проблем. Ти си бил в нарушение по всеки параграф. Да, съгласен съм, аз не го спорвам, затова не спорък. Ние живеем в общество. Когато ти не спазваш правилата на едно общество, това общество пропада. Така че според мен е окей да се глобяват хората. Да, нали, сега примерно ти ако караш някаква кола вътре не ти индикира, че не ти свети фара, окей, може да ти се размине такова, но не очаквай да ти се размине. Трябва да се спазват правилата, човек, защото когато спазваме правилата и сме отговорни към обществото, утре аз ще съм по-щастлив, ти ще си по-щастлив, защото ще си помагаме. Обществото ще е по-успешно, няма да е толкова тъжно, няма да е толкова болно, защото това са едни такива работи, където те тормозят отвътре, то ми писа сега, и така нататък. Поеми си отговорност, окей, сбъркал си, няма проблем, пишат ти глобата, отиваш, плащаш си, оправяш си проблеми, всичко е точно. Това за безнаказаното. Примерно ти си превишил скоростта с 5 км по ограничението 50 и си карал с 55, нали? Не е драма, но превишил си, окей. Имаш наказание. Обаче има други индивиди, карат скъпи коли. В града карат все едно са в Монако на формулата, той мине с 160 на кръстовище. Окей, бе, брачет. Значи аз минавам с 5 км, ми пишат фиш, да кажем 100 лева, няма значение. Той мине 160. Това са 100 км. Добре, имаш камери в целия град. Или то, дето гледа камерите, или някой му хвърля под масата, или нарочно, а не сме го видели. Нямам идея. Ама
Няма лошо в България да има корупция, бе, брат. Даже това е много хубаво за мен. Защото ако имаш възможност, няма проблем. Както и каза един, сега ще ги наричаме роми, цигани, не знам, българи, турци, няма Моите значение. брати. Аз много ги обичам. Аз също ги обичам. Няма значение какви са. Хора. Най-вече хора. Минава човека, купил си новия Mercedes S-класа S63. Меркендес. Меркендес, бастър копче, газдова марината, всичко такова. Има глоби за по 3-4-5 хиляди лева. Знаеш какво казва? Човек, карам кола 500 коня, що да не натисна. Имам пари, огаждам си, отивам, плащам си глобата и пак си карам като нормален. Да, казва си човек, ако блъсна си поема отговорност, че съм блъсна някой по ноги. Затова идвам и си плащам глобите и така нататък. Но имам пари, огаждам си. То е малко така, защото няма лошо да си натиснеш колата. Имаш възможност, плащаш си глобата. Утре обаче ще блъснеш детето на някой, ще блъснеш на някой майка. Другото, ако ти имаш деца, някой по същия начин кара като теб безотговорно, нали? Няма значение да ги... Ами ако блъснеш него, блъсна твоето дете, какво правим? Нали, после ти почваш да търсиш отговорност, ма ти караш брачет по същия начин, нали? Да. Не мога да търсиш отговорност, като ти си безотговорен. Нали, забравя да съм на някои училища, детски градини, някой реши да се изрепче, да са такова. Нали, огъна, ламарините, да види колко бяга колата. Хубаво човек, да бяга колата, ама излез си извън града, на някакви такива по места, където няма толкова хора, а най-малко където няма деца. Няма и тази отговорност към обществото. И като няма тази отговорност към обществото, аз пак ти го казах, то се разпада. Защото аз не дреме ми на това за тебе. И на тебе ти дреме на това за мен. Ти ще му блъснеш мен, ще блъсна тебе, айде, още един номер в статистиката, дреме. Хубаво да е, обаче този човек може да е бил някакъв, нали, да е измислил лекарство за някаква болест. Все ти ограбваш от собственото си общество, където ти живееш. Там идва целият проблем, защото ти не знаеш на кой живота съсипваш, всеки живот е ценен.